ще отваряме пратка от Shein. Вижте, малко е скромна, но сумата на тази пратка беше 55 лева. Така. Нека започнем с първото, което е най-голямо нещо. Ето това. А така ще видим дали наистина има скорпиони в пратките от Shein. Според мен трябва да сме малко по-внимателни. Добре, тук няма, но... Окей, добре, тук няма. Така, ето това. Ще ви го покажа на екрана как е на снимката. Абе, точно 55? Не, мисля, че там около 48... мисля, че толкова беше. Нищо такова. Сега да не ви изложа. Така ще е такова. И ще много сладко. Ще пробвам това. Нещата, които трябва да се пробват накрая на видеото. Ама не пропускате нито една секунда, защото не знаете какво съм си поръчала още. Така, това. Така. Следващото е това. Така. Ето това. То е за слушалки. Ако искате да го отворим, да го видим. Принципно трябва да има една остра част. Трябва да има и една такава като малка четчица и едно такова, където да се... това ще видите. Отвари се... Окей, така. Ето, чакайте. Така, ето това е острата част, с която се махват от самите слушалки. Защо не фокусирам? Стойте. Ето тук. На самите слушалки, оттам откъдето излиза звука, сега чистите като цяло нещата, които мислите, че да, би трябвало. Да. И ето това е за това, където ви казвах така. Това, да. Така, добре. За сега нямаме скорпиони, което много ме... Реално, много съм щастлива, че няма и дано няма. Така. Нека си го приберем. Аз ще прибирам между другото почти всичко в... така както ми е дадено. Но без нещата, които трябва да изпълня. Да. Ето това е много сладко нещо. Значи, то е за Пандората ми гримата ми на Пандора. Едно талисманче на аксолотълче. Стойте сега, ще го отворим. Стойте. знаете ли, направо ще ви го покажа като го отворя. И като си го сложа. Това много е сладко. Ето го. Така изглежда. Стойте. Да, надявам се да го виждате. Нещо камерата не фокусира много. Стойте, извинете, че малко ми лезе ръцете, но се опитвам да го... Така, ето това е аксолотълче. Аз направо си го сложих, защото стана, първо изглеждаше много малко. То беше и много малка кутийка, но в крайна сметка стана, така че за сега... накрая ще оценяваме пратките. Така, нека продължим. Така, имаме ето това тълъпче, което лично на мен много широко ми изглежда са моите слушалки. Ето го. Никакъв шанс да ми стане на слушалките. Това ще е огромно на моите слушалки, погледнете. Моите слушалки не са чак толкова големи, но самата идея е много сладка, нали? Така, като
Да. Не. Даже ако вижте вътре, си има и такова. Нищо, ще го запази и ще го подаря на някой, който има точно такъв модел слушалки. Не знам. Ако някой има, мога да го такова на giveaway. Добре, накрая на видеото ще ви кажа някои от тези всичките неща, които ви показах, ще отида на giveaway. И в него ще има подпис от мен и картичка с пожелание, така че ако искате да участвате, се абонирайте, харесайте това видео и напишете коментар. Но така от сорта на хаштаг Шейн или нещо такова. Или хаштаг купки, нещо такова. Може и хаштаг giveaway, както ви се решите. И ще изтегля победителя на ето тази дата. Да. Така че надявам се, който много го иска да спечели нещо, което накрая ще кажа какво ще бъде. Няма да е това. Може би. Не съм казвала, че няма да е на 100%. Да. Това е лампичка за ногти. Но така, тъй като не знам. Сега ще видя дали работи. Така. Добре, само да го извадя, че има много неща вътре. Ето го. Това е първото нещо, което взех. Така. Това е просто за ногти, понеже виждате, че сега нямам ногти. Това е лампичка за ногтите, които ще се направя. Фикчето SMR. Така. Да. Така че е това. Тази светлина отзад не знам. Що е така? Добре. И като цяло вътре няма кабелче, но нищо, все пак добре са се справили. Това е лампичка. YouTube да не ми е такова видеото, че държа нещо. Да. Така. Имаме инструкции, които ако някой иска да си ги прочете, ето му, да се спре видеото и да си ги прочете. Има и от другата страна. И така, това са нещата. Сега да ви покажа как ми седи това, да ги оценя и да. Ето го и как ми седи. Мисля, добре. Трябва това малко да е по-надолу. Е така. Реално ми е добре. Просто ако направя така и това се дига, като цялото е такова покрива металното лице и трябва така да го така да го направите и изглежда добре. Добре, на това му давам може би 9 от 10. Оценката е 9 от 10, защото като цяло то няма как да се направи без да се дига, нали така, това да се дига нагоре. Просто в мен това малко ме дразни, но е добре. Така че 9 от 10 според мен това е добра оценка. Нека видим другото кое беше. Мисля, че беше това. Не. Хора. Да, това беше. На това според мен ще ми свърши работа, ще работи добре, защото като цяло няма какво да не става. Така че на това 10. Следващото мисля, че беше това.
което аз пробвах на моите слушалки, прекалено е голямо, не съм оцелила. Реално проблема е в мен, аз не съм се оцелила размер на слушалките. Даже не знам как се е случило това, но все тайна. Така че, като цяло е така, ако го гледате, реално е сладко. И ако ми ставаше тези още по-добре, бих му дала 9 от 10. Така. 9,5 от 10, защото до някаква степен свалянето на оценката е за това, че не ми става на слушалките. Махам 0,5 точки, защото просто не е тяхен проблема. Така че да. Това. Другото мисля, че беше едва, което такова. На аксолотлчето му давам 10 от 10, него няма какво да се деши. В бъдеще може да стане по-надолу, защото нали, да се надявам, че няма да аксолотла да му слезне оценката, като го нося, нали, но нали, да се надяваме, но понеже те са твое китайско и като цяло пише, че сено е сребърно, но едва ли. Не знам, ще видим. Ще направя, ако трябва някакво кратко включване. Добре, друго. Мисля, че това беше последното. Значи, бих му дала 8 от 10. Първо плей няма си зарядно вътре. Освен това, че това за зарядното му сваля едно. И има още нещо, което му сваля от оценката, и това е, че като цяло аз пробвах на моето зарядно за телефона, става. Обаче то ето така не работи. Трябва да е включено постоянно, което да, но може просто да се зарежда и да така да се го използваш, докато не му се събва текст. Докато тук просто трябва да е включено в тока, иначе няма да тръгне. И да. Нещо, което ще бъде